Здравейте! Ние сме Безрукла. Днес ще изготвим традиционната българска гозба, пълнени чушки с ориз и месо. Ще добавим малко пресни домати, защото е лято, и накрая ще приготвим фантастичен сос с българско кисело мляко и яйца. Надяваме се тази рецепта да ви заинтригува. Останете с нас, започваме! За да приготвим това най-прекрасно българско ястие, първо ще сложим около супа на лъжица и половина олио в един разщен тиган. Към него ще добавя една средно голяма глава нарязан ситно лук и съвсем леко ще го започна. Когато лукът започне да става прозрачен, добавете около 700 грама месо. Аз съм използвала телешка кайма, която съм смесила с съотношение 1:3 с съвсем малко свинско. Месото е смелено прясно. Когато каймата стана на ситни трохи, добавете 130 грама измит и изчистен ориз. Аз използвам обикновен български кръгориз. И сега ще добавяме подправките. Обелих и нарязах един средно голям томат пресен. Към него ще добавя 50 мл доматено пюре, една пълна чайна лъжица сол, приблизително 3 супени лъжици, 3-4 супени лъжици, колкото повече, толкова по-добре, пресен мактаноз, една чайна лъжичка мащърка и същото количество една чайна лъжичка черен пепер. Разбъркваме добре тази смес. Съотношението между кайма и ориз може да бъде според вашите предпочитания. Аз в случая ще сложа малко по-малко ориз. Пресните домати също са по желание, но те придават така много по-красив вид на пункта, защото зеленото от магданоза, червеното от доматите, белият ориз и месото просто става по-красиво, а и вкусът, разбира се, на пресния домат, който придава към ястието, е чудесен. Когато погрее не повече от 2-3 минути, изключете огъня и оставете ориз да поеме всичкият сос, който се образува. Сложете малко олио в една тавана. Изберете такава, която да е по-дълбока. И след това с една лъжица трябва да напълним чушките, като в никакъв случай не трябва да ги препълвате, защото оризът ще се надуе и трябва да има място къде да се надуе отгоре. С една малка лъжичка отгоре посипвам малко брашно, за да ги запечатам по този начин и ги редя в тавата. След като напълните всички чушки и ги подредите в тавата, сложете една чайна лъжичка сол и добавете вода в тигана, в който сте ги пържили. И спрете сместа, остава съвсем малко ориз и месо и ги добавим вътре. Завиваме с фолио и печеме в загрята фурна за около 30 минути, след което ще извадим фолиото. Когато чушките са вече изпечени и добре, сложете 2 яйца в една купа, добавете сок от половин лимон, една щипка сол и ги разбийте. Трябва да добавим 2 супени лъжици брашно и да го разбием добре, за да няма бучки. Добавяме около 250 грама кисело мляко и отново разбиваме. Към тази смес ще добавим около 300 мл от горещата смес, съвсем бавно и постепенно, от това, което ни остава като сос от чушките. Сега всичко това го връщаме в една тенджера и го слагаме на котлона и вариме докато се сгъсти. Днес приготвихме любимото българско ястие пълнени чушки с месо и ориз. Направихме ги в леко летен вариант, добавихме малко пресни домати, много магданоз и приготвихме един чудесен сос, който може да се използва за много други ястия, с кисело мляко, яйца, сварен, просто пълна симфония. Надяваме се, че тази рецепта ви харесва. Ако това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Ние сме Безрукла. Довиждане!